в какво да инвестирам, как да намеря правилната инвестиция. Купи си консерви, купи си това, купи си онова. Как човек всъщност да намери правилната инвестиция. Тук що ме срещна един човек на паркинга и ми каза, гледам вашите видеа, писах под тях много пъти един и същи въпрос, в какво да инвестирам, как да намеря правилната инвестиция. И вие все така казвате, купи си консерви, купи си това, купи си онова. Как да направя така, че всъщност да направя правилната инвестиция, правилния избор. Много пъти съм горял с парите през годините. Видимо беше на около 50 години, каза, че е работил цял живот в чужбина и много пъти е инвестирал и много пъти е горял с парите си. И тъй като доста често ми задават този въпрос, реших да отговоря. Как човек всъщност да намери правилната инвестиция? Първо искам да спомена, че правилната инвестиция за всеки е различна. Този човек, който е на 50 години, няма възможност да прави 30, 40, 50 годишни инвестиции, тъй като той вече е на такава възраст, че е по-добре да се ориентира към 10-15 годишен инвестиционен план. По-младите, които са на по 20 години, имат възможност да правят и доста по-дълги инвестиции. И поради тази причина аз горещо препоръчвам, когато човек започне да се интересува от това къде да влага парите си, да направи ясна стратегия сам за себе си. Ако не знаете как да направите такава стратегия, просто ударете един палец нагоре и използвайте първия линк в описанието на това видео, за да се регистрирате за нашия бюлетин по финансова грамотност. В него вие ще получавате безплатна информация от финансовия свят и във времето ще почнете, ако отделите, разбира се, достатъчно време, ще започнете да разбирате за вас кои са най-правилните стъпки в света на бизнеса, на финансите, най-вече на инвестициите. Тъй като говорим за инвестиции, никой не може да каже на някой друг коя е най-правилната инвестиция за него. Някои хора предпочитат да инвестират парите си по-малко рисково и да чакат години наред, за да възвърнат своята инвестиция. Някои хора са доста по-рискови, обикновено това са младите, и те буквално, ако не могат да направят инвестиция с цел 1000, 2, 3, 5000 процента възвръщаемост за няколко години, те го смятат за загуба на време, само срещу 5, 10, 15% да чакат години наред. Тази връзка ви съветвам, ако сте решили твърдо да направите правилна стратегия за себе си, да използвате втория линк в описанието на това видео и да закупите курса по финансова грамотност, като това няма никакъв риск за вас. Защото ако по някаква причина този курс не ви е полезен, ние ще ви върнем парите. Да, точно така. Така работи Българска образователна кибернетика, компанията, която създадохме миналата година с Ангел Тодоров. Ако някой не е доволен от продукт, който е закупил, той може да се вземе парите. Ако смята, че нивото му е по-ниско от това на продукта, или пък говорим неща, които не са така, както той ги вижда. Именно поради тази причина препоръчвам на всеки от сърце, когато реши да инвестира, първо да се информира достатъчно добре, да закупи нужната литература, да отдели достатъчно време да прочете, да се включи в обучение по финансова грамотност, за да може човек, когато дава самите пари, да е максимално сигурен в крайния резултат, в инвестицията, която прави. Защото единственият, който поема риск, е този, който инвестира. И за това не трябва да се слушат други хора, а трябва да слушаме само и единствено себе си. Да инвестираме парите си само и единствено в проекти, които на нас не допадат, за които ние сме убедени, че имат бъдеще. Именно поради тази причина аз отказвам да давам директни инвестиционни съвети, дори на живо, дори на хора, които ме срещат на паркинга, защото ясно осъзнавам, че не мога да поемам риск вместо другите хора. И трябва всеки сам със себе си да прецени къде е най-удачно да инвестира парите си. Напишете в коментарите коя е инвестицията, която последно направихте, за да мога да се ориентирам и за вас, за зрителите, коя информация би била по-ценна за в бъдеще. Благодаря ви!